Една кратка петъчна разходка и с обекта. Всичко е нагласено, таваните са наредени, куфари, тук трегери, стените са измазани, на тераската имаме налепени плочки, остава само да се измаже, но нямаме подходящо време. Стените, пак казвам, измазани с турбозол, коридорчето също измазано, таваните наредени, тук тавана е нареден, стените са измазани. Комините не се използват, затова са затворени с гипс картон, тук терасата. Така, тук ще има врата, тук трябва да се напълни с гипсово лепило. Банята, тоалетната да кажа, банята. Това в понеделник трябва да бъде измазано. Тук още една стая. Ето, таваните са наредени, куфари, трегери, абсолютно всичко. Тераската също. Така, в понеделник, след като измажем там, започваме да шкурим мазилката. Изшкуряваме я, грундираме, след това преминаваме към поставяне на хартиени ленти на фабрични и нефабрични фуги на гипсокартона, ръбохранители, т.е. композитни ленти на външните ъгли. Тук също ще има, няма да има врата, също трябва да се положат композитни ъгли и така нататък. След като изкорим турбозола, грундираме и преминаваме към финишна шпакловка с глас фазерен вуал. Айде, живи и здрави!